Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, в днескашния ден имаме страшно много събития и от фронтовата линия, и от света, и не само от фронтовата линия от света. Дори има интересни новинки от България. Ще я кажем набързо. Господин Желязков, председателя на Народното събрание, днеска е бил на посещение на Виетнам, на мавзолея на Хо Ши Мин. Скъпи приятели, какво става? Какво става? България диктатура, комунистическа диктатура ли ще се превърне с плицето на господин Желязков? Нека, много моля, отговори на демократичната общност и на ППП. Вие демократична общност ли сте или сте комунистическа общност? Нека да се кажат тези неща ясно. Иначе, скъпи приятели, това, което искам да ви задам като въпрос, ще бъде една малка загадка в историята, и тези, които от вас успеят да стигнат до края на предаването, ще ви разкрият кой е първият военен гений, доказан военен гений, който е доказано, че е използвал генерал Зима като на своя страна, за да победи съперниците си. Така че, за да вземе голямо преимущество. Така че, останете до край и ще бъдете изумени да чуете това, което има да ви кажа. Първият доказан в света военен стратег, който е използвал генерал Зима в полза на собственото си стратегическо командване и успява да победи враговете си. И така, нека обаче ние да започнем лека по лека. Първата топ за мен е една от топ новините, която би трябвало да започнем, е следната, че няма телевизора. Остин днеска по NBC излезе материал, че Лойд Остин е бил хоспитализиран още преди Нова година. Не се казва какво е състоянието му, само се казва, че на този етап той, а това е министър на отбраната на Америка, той не може да изпълнява функциите си. Само мога да вметна, че той беше на една обиколка в Африка, където се опитваше да обединява африканските страни, да решат повече да не си сътрудничат с Русия, а по-скоро да вземат, да идат и да си, как да кажа, да си партнират с щатите. Лойд Остин най-вероятно, може би, някаква мистична болест го е хванала. Изключително интересно ще стане, тъй като той е един от най-големите лобисти за продължаване на военният конфликт. Втората най-важна новина лично за мен е следната новина. В кръга на шегата сега ще я кажа. И така, скъпи приятели, най-вече скъпи приятелю звезди. Скъпи приятелю звезди, моля ти се да си платиш абонаментите за Wall Street Journal и New York Times, защото нямаме абонамент. Благодаря много за съобщението. Дано да го видиш. И така, продължаваме нататък. Това е много важна новина, скъпи приятели, тъй като голяма част от материалите ги взимам и оттам. И в момента сме в малко затруднено положение. Надявам се звездата бързо да коригира действията. Звездата, така казвам, на човека, който седи зад прякора Звезде Велев. Много хора мислят, че съм аз, но не съм аз. И така, продължаваме напред по програмата, която съм ви избрал. Ще се гмурним в картата на бойните действия. Днеска няма толкова много да говоря, защото няма да ни остане време. Но искам само да кажа следното нещо. За тези, които не сте запознати с бойните действия, които се случват на територията на Украйна, е хубаво. И тези, които от време на време влизат. Новините и не сте наясно какви глупости пишете, говоря това с един специфичен тип хора с едни украински знаменца по профилите си, това е кринки. Отбелязвам на картата. Това е кринки. Отсреща срещу кринки
има два населени пункта, които се използват от украинските формирования за прехвърляне на армия. По-големия населен пункт се казва Иванивка. Ето ви го Иванивка. Малко по-нагоре е Тяганивка. Ето я Тяганивка. И Ововое. Това са три. Те са много населени пунктове, тъй като тук има друг населен пункт. До Иванивка, между Токарявка и Иванивка, има, виждате, Новотяганивка. Така, в общи линии, това са основните направления. Руската армия продължава все така успешно да ги бомбардира с фабове. И това го казвам почти всеки ден. Спрете да се фантазирате, че някой е спрял да ги атакува. Вчерашните кадри, които показахме с фабилизацията, бяха ето от този район. Доста сериозно ги фабилизираха, само да кажа. Оттам продължаваме нагоре, отиваме бързо на другите направления, а руснаците с много силен удар в ето тези лесополуси. Украинските формирования почти не могат нищо да направят. Мощни удари, разсичащи удари по фронтовата линия през лесополосите на руснаците, с което в момента се заплашва ето този рубеж, който го държат украинските, ето този рубеж, който държат украинците. Така че, виждате, ситуацията във Вербове става все по-зле и все по-зле за украинските формирования. Аз умишлено не мърдам картата, но ситуацията е коренно различна. Виждате, тук руснаците си чат спокойно, стигат до тези укрепления. От тук почти няма какво вече да държат зад тази линия. Реално украинските формирования държат някакви такива рубежи тук съвсем малки. После от тук държат някакви такива рубежи. Изобщо като цяло ситуацията тук за украинците е доста, доста плачевна. И лично аз очаквам, ето така, в момента реално погледнато, ако трябва да движи фронтовата линия, нещо такова трябва да ги направим украинците. Но нека да имат малко повече територия, за да се радват, тъй като на другите направления ситуацията за тях става все по-тежка и по-тежка. И така, продължават разминиращите действия около Новомихайловка, което предизвиква доста така... сътресение на цялото направление като цяло, тъй като украинците тук няма откъде да дават кой знае колко много резерви. Още се спори, скъпи приятели, дали украинските формирования са успяли да избягат от тук за този терен и дали вече руснаците не са затворили ето този път. И реално погледнато в момента повечето от проруските мапари дават, че картата ето така. Още повече, че и тук има един плац, ето така. И още повече, ето тук дават, че руснаците са успяли да се придвижат. Ето така. Сега, дали е така, дали не е така, аз за сега не искам да пипам картата. Нека проукраинските източници да се радват. Отиваме обаче, скъпи приятели, на Авдиивка. Вчера го говорим и днеска качебам. Бум! Какво става днеска, скъпи приятели? Какво става днеска? Днеска много силни штурмове на руските формирования и със сигурност можем да кажем, че вече са се придвижили и ето тази част. Също така се говори и за малко по-различна конфигурация, отколкото аз. Ето до тук има една лесополоса, която се вижда. И ето тази лесополоса в момента се говори, че вече са минали под контрол на руските формирования. Което е по-обаче интересното е, че руснаците много свободно в момента продължават да штурмуват по ето тази лесополоса, което допълнително натяга пружината около Авдиивка. Ние вчера подробно чертах точно за този сценарий и в момента виждаме вече как започва да се развива. Лично аз очаквам това, как да го кажа, полуканата, която трябва да е спънат, руснаците да е спънат много скоро. Тъй като за мене напълно нормално е да по тези лесополоси. Вчера го чертахме всичкото това нещо, да се случат в штурмови действия и целият този плац, който тук
се образува много скоро да бъде под контрол на руските формирования. Също така, формированията, които са още вчера го говорихме, украинските формирования нямат голям шанс, освен да избягат от този от това открито поле, където те буквално ще бъдат разбивани. Сега, дали украинците ще успеят да докарат някакви подразделения за подкрепа, изключително неясна картина, но все пак руснаците правят изключително мощна атака тук. Паралелно с това нещо, днеска проукраински източници съобщават, че руснаците отново са се върнали в Степнове и отново върват по тези лесополси. Само да припомним, че реално руснаците направиха пробив тук отгоре и започнаха да вадат битка за тази лесополса, което вече създава изключителна заплаха за украинските формирования. Защо? Защото руснаците могат да върват по тези лесополси отгоре и да тръгнат по тези лесополси надолу, което ще създаде изключително заплаха за украинските формирования. В момента, в който тръгнат да изчистват тези лесополси, ще могат да прехвърлят голямата част от армията. Изключително бавно и трепетливо работят руските формирования тук, по начин, по който показва, че те са решили просто тук да приместят фронтовата линия на правилните рубежи. Ще очакваме с нетърпение да виждаме развитието. Днеска, само да кажем, не на последно място в северната страна. Ето тук, по тази лесополса, руснаците са взели опорния пункт на ВСУ, който реално погледнато е ето така. Пази ето този кръст. Така че в момента се е провела битка. Руснаците са успели да се придвижат. Тоест, това, което можем да кажем е, че руските формирования са успяли да вземат този опорен пункт и тази лесополоса и от тук нататък остава бавничко и трепетливичко да си изработят по ето тази цялата лесополоса и ще си направят един плац. Същевременно, пак казвам, отгоре ето как изглежда гледката, която руснаците ще направят и ще отворят ето тази плац. Виждате, доста сериозно става тук вече, ако направят този план. Защото в крайна сметка руския плац ще заприлича на ето това нещо. Което вече е достатъчно голям плац, за да може да развиват атаката. Виждате, върви се на широк обход. Най-интересната новина обаче днес от деня и от фронтовата линия, скъпи приятели, коя е? Бомбардировката над Нью-Йорк. Старото му име, не го помня как беше. Нещо беше пак с Николаевски ли беше нещо. Не го си го спомням в момента, ще се сетя. Но Нью-Йорк като очертания на ВСУ, взимаме го, някакси ще се опитам да го начертая. Например, виста, атаката, бомбардировката, фабилизацията на град Нью-Йорк. Днеска е станал за първи път от много време, може да се каже с фабове, мисля, че за първи път, достигна информация за това, че градът е мега яко фабилизиран, така да се каже. Така че нещата започват да се променят, тъй като руснаците, аз съм абсолютно убеден, че поради нарастващият натиск в това направление отдолу, малко само така да го направя, приемаме, че тук е Нью-Йорк и с нарастващият натиск, който руснаците демонстрират в това направление, нали, приемаме го, че е така. В момента украинците са направили една изключително голяма глупост. И а именно, те са показали пътищата си за снабдяване към тази част от фронта. Което означава автоматично едно нещо. След като си разкрил складовете, виждате руската авиация тотален господар в небето и си позволява какво да прави и ще си го прави. Сега от тук нататък аз съм почти убеден, че Нью-Йорк ще започне ежедневно да бъдат разбивани логистиките от страна на руската авиация. И така, отиваме на север, отиваме на север, идваме в това направление и тук трябва да коригирам картата. Днес се потвърждава картата,
със сигурност ще трябва нещо ето такова да направим. За сега няма да избързваме, но от кумова срама го взимаме. Идват горещи кадри и от тук, които показват работата. Днес само от тук ще дойдат. Унищожаването на леопардите. Леопардите, ето ги. Леопарда на завоя, тук на един от рубежите. Виждате, отива си, т.е. придвижва се. Бам, първият дрон или нещо си там, не знам с какво го удрят. Екипаж успява да се евакуира и пристига вторият дрон, така да се каже, или противотанково уръдие. Другите обаче по-любопитни факти, които излизат, е, че днеска излизат много любопитен кадър с Обрамси. Обрамсите, скъпи приятели, са фиксирани на Купянско направление. Ще ги покажа след малко. Ето го Обрамса. Пътува си и демонстрира своята мощ в пръста. В общи линии това е, което можем да кажем. Къде е точно Обрамса, за какво се ползва, дали ще дойде на Купянск, тук горе, където украинските формирования изпитват изключително тежест в Синикивка. Днеска продължават руснаците да работят дори с Санцепьок по Синикивка. Успяха руснаците да направят един много хитър маньовър тук. Няколко пъти предизвикаха украинците. Аз да ви кажа честно, не разбирам украинската страна как може да се връзва толкова си елементарно, толкова много пъти. Влизат, штурмуват, изнасят се руснаци, вкарват украинците в тези рубежи, атакуват ги масово и пак, и пак, и пак, и пак. Да, руснаците губят в този тип атаки, губят част от персонала си, но те не държат позиции. За тях е по-важно да докарат украинските войници в рубежи, които ще са удобни за атакуване с артилерия и авиация. Изключително прагматична работа. Само за малко да помисля. Не, айде, нека да продължим нататък. И така, това е, което мога да кажа от картата на военните действия. После, ако трябва, ще я пусна пак, за да ви покажа гениалността на първият доказан случай, в който генерал Зима е използван от военен полководец. И така, започваме с малките новинки, но преди това, скъпи приятели, искам да се обърна към вас. Вие знаете, че аз постоянно ви карам да се подписвате на канала, да натискате камбанката, да коментирате, да харесвате, да споделите и така нататък и така нататък. Скъпи приятели, днеска искам само да кажа следното нещо. Ще отделя внимание на един изключително, как да ви кажа, смислен коментар. Този сега ще се обърна към всички вас, които не ме познавате и не сте с мене в дългият ни период. И така, човека, който го е коментирал и който изключително много ме трогна, е с Зоров. Зоров, така му е името. Браво за историческия анализ. Наистина Византия не е държала тук голяма част от армията си. Не бях се замислял. Също е много хубаво, че поощряваш към вижданията на другите исторически гледни точки. Ние винаги си четем единствено от наша перспектива. Зор Зоров, скъпи приятели, не го знам, приятели, от колко време ме следиш. Мен изключително много. Идеята на моят канал е следната. Тя се заключава в този израз. Никога армията. Не бях се замислял. Не бях се замислял. Така, това, което искам да кажа е, че аз вярвам, че българският народ е изключително умен и изключително интелигентен. Но голяма част от нас, първо, ни зомбират, второ, голяма част от умните хора в България имат ежедневия, с което те си живеят нормалния човешки живот. Имаме голями знания, голяма обширни така кръг на познания. И проблема е, че когато ние си имаме нормален живот, ние не се замисляме и не правиме логическите връзки. Смисъла на канала Време напред не е да спори, не е да се кара, не е да се правим на умни и така нататък, така нататък. Защото ние сме си умни. Ние сме си умни. Въпросът е, че моята цел като проект Време напред е да направи така, че всички от вас да започнат да се обърнат към себе си и да започнете да мислите. Защото аз знам, че ви имате огромен обем от знания, но просто така са назомбирали нашите политици,
че е време ние да се събудим и да почваме да започнем да подреждаме нещата си логически. Когато ние започнем отново да го правим това нещо и се събудим от този сън, в който ни вкараха, ние постепенно ще започваме да подреждаме и държавата си. Аз не искам да споря с неща, дали има Византия, дали няма Византия, ама източна и Румелия и така неща. Неща, които са доказани исторически, неща, които в литературата е описано и така нататък. И така нататък. Не, вие не сте ми интересни. Аз мога да се разделя с 10, 15, 20, 100 такива абоната. За мен е важно в моя канал абонатите, които са тук, да са точно този тип. Хора, които са мислещи, хора, които могат да имат гледна точка, различно от моята, но хора, които наистина да си кажат, добре, Юри го казва така, а може пък и да е прав. Я да се замисля. Ние какво знаем като историци? Започваме се замисляме. Между другото, това е най-важното и не случайно и слогана на канала е, че битката не е за повече харесване, а битката е за съзнанието на хората. Моята главна единствена цел е да спечеля един такъв човек, отколкото да имам 100 инертни последователя, които са българ, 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 победа, свобода или смърт и цигарата на улицата. Това за мен не е патриотизъм. Това за мен е неосъзнат патриот. Да вей българското знаме, да ступа в гърдите, свобода или смърт, сега ще видите и сега ще умек пуши цигарта, аре на тротуара. Или, много ми е любимо, кара колата, пуши колата, отваря прозореца, ръката му отвън, така, нали, сеща ръката отвън и так, и пуска фас. И ти къв българин си, къв патриот си, защо, какво искаш, нямаш дума. Или пък пак патриотар, това са патриотари. За мен това не е моя тип публика. Разберете ме правилно. Аз не искам този тип публика. Ако искат да се образуват, ако искат да се развиват като наши приятели, съграждани и така нататък, добре са дошли. Но не това ми е целта. За мен целта е този тип хора като Зоро Зоро. И затова съм благодарен, че ви има и че ми доказвате, че ние сме, не сме малко този тип мислище хора. И така, отплестах се от темата, сега отиваме на друг завой и искам да кажа следното. Честит имен ден на всички йордановци. Днеска е един много хубав християнски празник, кръщене, богоявление, както му казваме още. Аз съм голям фен на този празник. Защо? Защото след този обред, без значение какъв си етнос, каква религия си изповядва преди това, след този обред ти ставаш християнин. Точка по въпроса, това е препратка към един друг спор. Също така, днеска годишнина от раждането на Христо Ботев, един от най-значимите български поет революционери или революционер поети. Изключително ярка личност. Аз лично няма се правя на турбопатриот да ви казвам кой е Ботев. Втория ми най-любим български писател. Първия ми е, вие го знаете всичко, той ми е астрален близнак, батко, така да се каже, Вапцаров. Да, Вапцаров, Смирнински, Ботев е третия, да се каже. Но в общи линии това са ми любимите писатели български. И така, продължаваме с малките новинки. Скъпи приятели, отиваме на Military Watch Magazine. И какво четем, скъпи приятели, там? О, не! Очите ми не могат да повярват. Американският издание Defense News. Объркахме изданията ли, бе? Объркахме изданията. Military Watch, Съединените щати признаха предимството на руските танкове пред техните аналози от НАТО. Русия модернизира танка Т-80 БВМ. Показва превъзходството си над германският Леопонда в зоната на специалната военна операция. Това пише американското списание Military Watch. Само да ви напомня, Military Watch, скъпи приятели, е списание, което е близко до Пентагона. Тоест, това е един от най-добре информираните източници относно военна техника. Тарам! Тоест, това не е малка победа. Огромна победа и голямо признание. Газотурбинният двигател на Т-98 осигурява сериозно предимство в маневреността,
както пред другите класически руски танкове, така и пред всички западни танкове, включително и Леопонда, се казва в материала. В статията е отбелязано, че МНО Обрамс има подобен двигател от оборудването в НАТО танкове. Но американският танк има много по-лоша енергийно съотношение. Става въпрос за тегло конски сили. Не само това, скъпи приятели. Американският танк не има в този двигател има нещо уникално, което са направили руснаците и му позволява дълъг период от време да работи без да бъде почистван, което наистина изключително тежко ще се получи за американски танк на тази това място. Сега само да видя дали е това. Да, Defense News. Следващата новина, която идва е от американското издание Defense News. Съобщава в статията на Луис Хюлер, германският износ на оръжие е достигнал рекордно високо ниво през 23-та година. Така, според представителни данни, германските законодатели миналия месец германското производство през 23-та, 2023 са издадени повече лицензии за износ на оръжие и военни продукти, отколкото когато и да е било преди. Според отговора на парламентарното запитване от началото на 23-та и към средата на декември, германското правителство е разрешило износ на военни продукции на стоеност 11,7 милиарда евро. От тази сума само 6,1 милиарда евро са за оръжие, а останалите 5,6 милиарда евро са класифицирани като до други отработени продукти. През следващите седмици ще очакваме официалните данни за 2023. Само да кажем, че другите отработени продукти, това са резервни части за Леополди и така нататък, и така нататък. В общи линии добре са се справили. Това е, което можем да кажем. Следващата новина, която идва, нова година премина и преминава. А с нея продължават безредиците по фронтовата линия в Украина. Много беше обещано през 23-та, но малко беше изпълнено. Ще бъде ли също през 24-та или Украина може ли да спечели войната? Се казва в този материал на Daily Express. Daily Express, скъпи приятели, дава тук думата на един полковник, мисля, че беше човека, който разсъждава на тази тема, че много зависи от това как точно се определя какво е победа за Русия и какво е победа за Украина. Ами естествено, че е така. Вие ако кажете, че да стигне руската армия до Днепър и да не може да вземе Киев, е загуба за руската държава, то руснаците има голяма вероятност да загубят тази война. Обаче ако за вас победа е Украина да си върне Крим, то има голяма вероятност украинците да загубят тази война. Така че в момента точно за това става въпрос. Иначе този, генерал или там какъв беше, този човек издава голяма новина, едва ли не, че руският черноморски флот, 20% от него е унищожен и че виждате ли, това е голяма победа за Украина, че предизвиква хаос в руските военноморски сили. Да, така, руските военноморски сили страдат доста, но в следващия момент пък можем да кажем, че театъра на военните действия няма нищо общо с морията. Така че продължават спокойно да се развиват. Американските политици възнамеряват да разделят Украина и да дадат част от територията на Русия. Това също се казва в материал на Daily Express. Няма да сменем обложката. В Съединените щати политиците започват да разбират, че в името на мира между Москва и Киев Украина трябва да бъде разделена. Това пише в друга статия Daily Express. Американските политици започват да разбират, че една от най-важния елемент за постигане на прекратяване на огъня или мирно споразумение е разделянето на Украина, което позволява на президента Путин да напусне част от територията, контролирана от Руската федерация в момента, се казва в статията. Да, пълни глупости! Къде ще делиш, с кой ще делиш, има ли човек на масата, при положение, че Путин казва, ние ще почакаме още малко, па да видим какво ще се случи. И така, странни неща се случват. Следващото новина, която набързо ни настига,
е New York Times, мисля, че беше New York Times. Да, New York Times, скъпи приятели. И така, САЩ, предупредих Украина, че скоро няма да могат да и доставят скъпи ракети за ПВО Patriot. Това пише New York Times, както виждате, което се позовава на представител от Белия дом и Пентагона. Вече става странно. Една така ракета струва, т.е. ракетите на Patriot струват между 2 и 4 милиона, тъй като те са с различни диаметри, различни обсейзи и така нататък, Отбелязва изданието. Западът сравни военните потенциал на Русия и Украина. Това е, което можем да кажем. Не, това е другата статия. В другата статия, скъпи приятели, нея, тъй като в момента няма да остава да го габаркам, то си е наш хумор. Ето я, другата статия. Платете си, господин Велев. Платете си абонамента, защото страдат зрителите на Време напред. Западът сравни военният потенциал на Русия и Украина. Американският вестник Wall Street Journal сравни военните усилия на руските въоръжени сили и украинските въоръжени сили. Авторите отбелязват, че Руската федерация има повече предимства от Украина. Така че военният бюджет на Руската федерация, възлизащ на 119 милиарда долара, за 24-та е най-високия от времето на СССР. Бюджетът на Украина за следващата година ще бъде 46 милиарда долара. Според вестника, вътрешното производство на Украина не може да се сравни с руското ВПК, работещите на пълен капацитет. Киев може да изостане още повече, тъй като западната подкрепа пресъхва, пишат в изданието. Въпреки подкрепата на Украина, на Украина на Запада, украинското население престава да вярва на Зеленски. Също така проучване след населението на САЩ показва, че процентът на хората, които смятат, че американските власти изпращат много на пари на Украина, се е увеличил. Ако до преди година той беше 7%, в момента надхвърля 31%. Европейският САЩ също показва признаци на отслабваща подкрепа в тази посока. Тоест, това, което можем да кажем е, че наистина и Wall Street Journal с поредната статия, в което показва отслабания интерес на Запада. Иначе габаркам със звезди. Аз знам, че когато имаш възможност ще го направиш. Нека да го направим малко по-интерактивно за зрителите на предаването. Иначе знам, че ти носиш на майтапи и че няма ми се разсърдиш. И така, следващата новина, която е от Financial Times. САЩ наложи санкции срещу пекарна в Тамбов. Пекарната произвежда БПЛА за военните, пише Financial Times. Посочваше се, че тя произвежда 250 дрона на месец. Искрено се смея. Пекарна, която произвежда 250 дрона на месец, има санкции от Америка. О, боже мой! Оф! И така, пекарната... В материала на това издание Financial Times това са новини за Фондерлайн, между другото. Според изданието, дроновете се сглобяват с помощта на 3D принтер, който произвежда рамките и държачите на антената и на камерата, която държи дрона. Повечето от компонентите се купуват онлайн и в един от една от стаите на пекарната, тези ми се сглобяват дронове и ги продават по 500 долара. Нямам думи. Представете ли си докъде я докарахме? Пекарна. Хората в пекарните произвеждат дронове, с които атакуват всичко това. Пълен смях. Така, Политико, скъпи приятели, излиза с голям материал за това, че в момента се развърта. Тъй като Америка в момента, знаете, се чуди как да даде атакам с ракети на Украина, тези, които стрелят до 350 км. И в момента се развърта суха, че, виждате ли, Пихиня е дал корейския аналог на Искандера. Само да кажем, излязоха няколко наистина много силни материали по тази тема. Политико развърта този слух. И сега, за какво става въпрос? Намерен е един ето такъв детайл,
при ударите в Киев. Този дал е сравнен, това са аеродинамичните криле, които управляват ракетите. Този детал е сравнен с аеродинамичните криле на Искандер. Тук може да ги видите. Сега трудно се намират да се сравнат. Това са аеродинамичните криле на Хвасон 11. Ракетата, така се казва, Хвасон 11 или по натовски индекс КН-23. Така. И се достига до извод, че на базата на този компонент, най-вероятно това е бил Хвасон 11. Иначе, скъпи приятели, това, което можем да кажем, е следното. Това, което виждате на снимката, на горната част, момент само за да я изтеглим по-правилно, да мога да я виждате по-хубаво. Това, което е показано на тази снимка, горният влекач е на Искандер, долният е на Корея. Виждате колко са, смисъл, те са копи-пест корейския. Така, това са Хвасон 11, влекачите с Хвасон 11, КН-23 по време на парад. Това са кадри от изстрелването на Искандер и на Хвасон 11. Отбелязват се, че са почти по идентичен начин, се разкачат гривни и така нататък, което показва колко близко до копието. Никой не е застрахован. Никой не може да отрече, че руснаците, ако искат, че дадат този тип ракета на корейците, да я правят спокойно. И накрая се показва кадри с трите балистични ракети. Тази, която е към мене, смисъл къде е, тази тук, която е най-близката, това е Искандера, назад е Хвасона, като посредата е предполагаемата иранска ракета, която най-вероятно ще получат руснаците от иранците. Виждате ги, трите ракети са изключително близки и се предполага, че руснаците са ги споделили с колегите си от другите държави. И така, това, което обаче е по-важно да се разбере, че всичко това нещо се прави под формата на претекст, за да може първо да се нагнети обстановката около Иран, около Корея, второ, за да може по някакъв начин американците да одобрят даването на атакам с ракети. Без значение, ако има наистина такава сделка между Русия и Корея, аз съм сигурен, че могат да се справят корейците далеч по-добре, отколкото и американското ВПК, и да нахранят руснаците с далеч повече ракети. Още повече, че един тиглич от този кара две ракети. И нещо, което е много, много, много по-интересно. Искандера, скъпи приятели, е ограничен до 500 км. Официално е до 500 км. Много хора казват, че Искандера има огромен капацитет. Нали? И за да се докаже, че Искандера има огромен капацитет, брата му близнак от Корея достига 920 км. Само това ще ви кажа. Тоест, нищо чудно, руската ракета и тя да има такъв обсек. Но за сега мълчат се тези неща, не се говорят, ще ги видим. Това не всичко ще бъде през 2024 година. Докато сме на тази тема, днеска властите на Киев успяха от поредната дупка да изкарат ето това тяло. Било е забито на 6 метра под земята. Е било забита тази глава, бойна глава, така да се каже. Изкарват я от бойната глава и това е бойната глава. Сега, аз тук наистина съм склонен да повярвам, че това не е на кинжал. По принцип, не мисля, че това е бойна глава на кинжал. Имам си моите подозрения, но съм абсолютно убеден, че това е част от бойната глава или на Х-32, или на Искандер. Ще ви кажа защо. Сега ще ви покажа какво представлява бойната глава. Това е така наречения сега ще ви го покажа, вие ще ме разберете. Това е Искандер. Ето разреза на Искандер. В предната част на Искандера, скъпи приятели, то това е много за жените, може и да не е интересно. В предната част на ракетата има едно тяло, сега ще ви го покажа. Сега, това е разрез на Искандер. И тук са малко така логически процесите. Ето го, това жълтото нещо. Тоест, това жълтото нещо са го изкопали от земята. Това нещо, скъпи приятели, какво представлява? Това представлява един огромен чугунов блок.
който целта му е при удар с самолетоносач или голям обект, като бункер или нещо друго или трето, това нещо просто от кинетическата енергия да разбие, да пробие бункера, самолетоносача, металната част, бетонената част и бетонените ограждения. Ето така руснаците по принцип ще разбиват бункерите и линията. Просто ще обсипат определена точка, когато обяснявах как ще ги правят. Ето така, с този тип балвани, така да се каже, чукове, да кажем, ще го разбиват. Защото удря тази ракета, разбива. Когато тя разбие повърхността, бойната глава влиза вътре и експлодира, която е примерно с 450 кг, която е на малко по-назад. Иначе, другата ракета, която се предполага, че има такъв пробивач, така да се кажем, е Х-32, която е ракета, противокорабна ракета, също много сериозна, развиващи 5000 км в час, изстрелва се от Ту-22 и е доста сериозна ракета. Много малко неща се знаят за нея и от тук идва мистиката, коя точно ракета е. Малко вероятно според мен да е кинжал, но предполагаме, че този път е тази глава. И така, скъпи приятели, това е, което можех да кажа днеска за фронтовата линия. И така, в момента обаче ще се върнем на въпроса ми. Знаете ли кой е военният гений, който е използвал за пръв път генерал Зима в неговото стратегическо планиране? Казвам ви веднага, много малко хора ще го знаете, тъй като в България история не се учи, смислена, понякога смислена история. Учат се в общи линии глупости. И така, скъпи приятели, малко по-голямо да го направим, тъй като си заслужава. То не е по-голямо, по-така да я направя да се вижда. И така, скъпи приятели, Хан Тервел. Това е Хан Тервел. Много малко хора знаят, че по принцип Хан Тервел е бил изключително интелигентен човек. Смисъл, не. Повечето хора, които знаем за Хан Тервел, знаем една картина, в която Хан Тервел търчи сини коне и как разбива арабската армия и спасителя на Европа, грубките интимина и трето, и четвърто, и пето. Въпросът е, скъпи приятели, тъй като аз пак казвам, вземете, прочетете съседната ни история, за да видите как се отнасят с него и за да си отговорите на това. Сега това, което ще ви го кажа, е тип военна история. То не е, няма да го намерите по учениците. Хан Тервел бил изключително интелигентен, изключително умен човек, изключително разсъдлив човек. Бих казал, че той е от рода на съвременните руски полководци, което още един път доказва, че Русия е като естествен наследник на онази България, която сме изгубили след падането под османско иго. И така, това, което мога да кажа, е следното да ви разкажа за неговия начин, за какво става въпрос. Когато арабите тръгват да нахлуват в Европа, те нахлуват през Испания и тръгват да нахлуват през Византия и през Константинопол. Тогава арабите правят един десант, който успяват да стоварат около 200 000 армия около Константинопол. Вътре в Константинопол се намирала между 60-80 хилядна армия. Като константинополци са знаели, че по принцип, арабите не са могли да влезат и да вземат Константинопол, ако не е била прекалено дълго обсадата. Константинопол по това време, годината през която посреща, не е от най-добрите години и не са имали кой знае колко запаси. Имали си запаси, всичко точно, но не е от най-добрите години, да кажем 716-717 година, не са били от най-добрите години. И когато те дебаркират на терена, естествено Константинопол се прибира. Константинопол съответно изпраща пратеник до Тервел и го моли да му помогне. Да им помогне. Какво прави Тервел? Много хора не знаят как е протекла битката, а гениалността, абсолютен гений е Тервел в тази битка. И така, Тервел тръгва, събира възможно най-бързо армия, тъй като той е предположил, нали, те са му казали предположително за какво става въпрос и така нататък, и така нататък. Тервел събира една армия и тръгва с тази армия към Константинопол, това е в есента на 2017 година,
И разстановката на армиите е, по примерно, основни бойни действия, ляв фланг, десен фланг, реагард, така наречената армия, която пази гърба ти, разнователни отряди на по-далечно разстояние в фронта, които да могат в по-далечно разстояние да отбиват. Тервел успява да хване един от тези първи отряди на арабите, който е начислявал около 4000 човека. Той е успявал да ги хване и да ги разбие. Тъй като Тервел е бил с конница между 8 и 10 000 човека, му е била предимно и само конница му е била армията. Хващайки такъв разнователен отряд, който е изнесен напред към България и по-скоро не към България, а по-скоро към земите на Византия, които са били към Солун, той успява да разбие този отряд и продължава. Съответно, риаргарда, тези, които са трябвало да пазят тази армия, която е трябвало да пази гърба, т.е. тези, които биха дошли от Европа, гърба на арабската армия от Европа, които са трябвало да пазят, риаргарда е бил информиран и какво правят те? Те изграждат отбранителна линия, която доста сериозна отбранителна линия. Само този отряд, риаргард, който е бил 20 000 човека. 20 000 човека. Една армия, която по принцип, когато се защане и се защитава, българите не сме могли да я победим. Тогава Тервел взима най-уникалното решение за пълководец. Тъй като идва зимата, идва лошото време, Тервел спира на достатъчно разстояние 8000. И какво става? Лека по лека започва да събира българска армия. Като той прави също, което прави в момента Путин. Той не изтощава икономиката на България, не изтощава земите на България, не изтощава данъци, просто лека по лека започва да събира армия. Като в най-големия пик на неговата конница достига около 12 до 15 000 човека. Но по-важното нещо какво прави той? Спират и започват да чакат зимата. Когато настъпва зимата, този риаргард, той се защитава. Но той има слаба страна. Слабата страна, че той е обхващал, само ще трябва да намеря отново картата, за да ви го покажа, той е обхващал територията, която е била тази на полуострова. Момент, сега ще дойда, за да ви покажа, за да си го обясните като ситуация. Така. Гениален. Просто гениален. Аз нямам думи. Така, ето го какво представлява мястото, за което става въпрос като сражение. Сега, мащабите са различни, но аз ще чертая, за да може всеки един от вас да си го представи с днескашна в тази карта за какво става въпрос. Днес ще стане малко по-дълго видеото, предполагам. Но здраве, да. Предполагам, на всички ще ви е интересно да покажем една битка в това време. И така, взимаме Константинопол. Константинопол е бил само ето тук. Условно казвам сега, няма да го търся къде е Константинопол на карта. Така, и когато арабите идват и правят инвазия, те правят инвазия тук и разпространяват армията си тук и обграждат Константинопол от всякъде. Като обаче византийците заключват Босфора, т.е. от тук не могат да преминат кораби, арабски кораби. Тоест, по този начин византийците осигуряват да не може да се преминава по Босфора. Ето така. И това нещо помага на българите. Защо? Защото сега какво правят нашите момчета? Нашите момчета идват. Нека първо да направим възстановката. Примерно, условно 4000 човека. Това е битката, отцепваме този район. Сега, просто ви го чертая. Тук са военните действия. Тук си слагат така наречения риаргард. Тук е тези фланговете, тези, които пазат тила, риаргарда. И какво става реално? Идва нашия човек, разбива ги тези и продължава. Стига до тази линия. Той знае, че не може да я премине на този етап. И започва да организира
линия с наблюдателни постове и основна ударна сила, която е разпределена, така че във всеки един момент да може да покрие от къвто и да е опит за пробив на тези, на фланговите отряди. Фланговите отряди обаче остават спокойни, тъй като виждат, че българите няма да ги нападнат. Когато започва да става зима и студа, какво се получава? Българите, тъй като и Византия, и България са в тил. Те успяват да носят продоволствия, храни, коне, всичко това нещо те успяват да го донесат. Свежа храна. И за българската армия не е била проблем да се издържа. Тоест, винаги са свежа храна, са нахранени коне, нахранени хора, топли дрехи, всичко това нещо е било окей, нямало е проблем. И когато идва зимата, какво прави, тъй като се улучва да е студена, какво прави нашия човек? Нашия човек започва да нахлува с много бързи малки отряди в тези зими. И какво прави? Той не атакува частите, а той започва, представете си, тук те не са били скупчени, тези сили, те не са били скупчени, те са разфърляни ето така. Нали? И си представете един път за снабдяване, който е имал между тях, между тези 20 000 човека, е имал един път за снабдяване. И какво правят българите? Българите първо започват да атакуват тези кервани, които е трябвало да донасят продоволствия, и са започнали да убиват дивича в свободните територии, които са около тези. Тоест, българите, знаеки, че зимата ще е студена, т.е. виждайки, че зимата става студена, започват да предизвикват глад в арабите. И фактически, когато идва пролетта и когато Тервел бавно и спокойно е вече има 15 000 конница, плюс, забележете, това никой няма да ви го каже, византийците, които са от тази страна, са успяли да докарат 4000, да кажем, фаланги, но те са докарали 4000 пехота, която е държала линията заедно с българите. Си го представете. Тоест, тук вече има 20 000 групировка. Тези хора са седяли тук и са чакали. И когато вече идва пролетта, те започват да идват сигнали от тези хора, които влизат и нахуват, идват сигнали, че тези са започнали да гладуват, че има много болни, че ядат трупове на дивичи, тъй като българите те не са взимали дивичи. Те просто са го убивали и са го оставяли. За да може другите да им е трудно да ловят, криели са ги, правили са глупости и така нататък. Идеята каква е? Да предизвикат глад. И когато всичко това нещо, палили са храни и така нататък, всичко това нещо са правили. И когато това са разбират, че са ядяли трупове, че са издяли стърготини от дървета. И най-важното, знаете ли, което няма да много малко хора го знаят, арабите са почнали да ядат пясък с храната, за да може да им тежи в корема. Вие представяте ли се до какъв глад са ги докарали? И тогава какво правят? Тогава те се разбират, заедно с тези тука, че ако пробият тези и дойдат тука, и ако българите пробият и дойдат ето тук горе в северния фланг, ще могат да обединят двете армии. И фактически те тук да образуват армия, която да е съберат 80 000 или там 60 000 гарнизон, защото ако има 80, ще изкарат 60, българите още 20, ще станат 80 000 срещу изтощената вече армия. И точно тогава идва тази битка, която всички сме учили по учебниците. Той, тази изтощена армия, изнемощява и така нататък, така, просто я помиля с конницата. И когато е тръгнал вече да върви, и когато вече арабите са осъзнали, че ето тук горе това всичко е останало в полза на българите, и когато са осъзнали, че византийците има шанс българите да ударат от тук, нали, и византийците да ударат в тази посока и ще разкъсат обсадата и ще направят армията да се излезе тук, да я разгърнат и да ги посрещнат. И арабите са се усетили, че не можеш да воюваш в гърба да ти е Константинопол, в лицето да ти е 80 000 армия. Фащат си чукалата и си тръгват. Това е военния гений на Тервел, скъпи приятели. Военния гений на Тервел се състои в следното нещо.
това, което наблюдаваме в момента на специалната военна операция от страна на руското ръководство. Първо, не бързаш. Второ, оправяш си тила. Трето, оправяш си армията. Четвърто, караш врага ти да страда от недостиг. Биеш тиловите му подразделения, биеш му снабдяването. Когато дойде, врагът е умомощен и ти го унищожаваш го далеч по-лесно, отколкото си очаквам. Това е. Това е военният гений, който Тервел никога няма. Много малко исторически книги ще ви го кажат това нещо. Военните истории предимно го казват това нещо. И за мен е това най-жалкото, защото в България, българ, цигарата, свобода или смърт, свобода или смърт, мога да гледате много. Обаче вие трябва да осъзнаем защо сме деца на тези велики пълководци, които сме имали и какви умове сме имали, и да знаем, че те сега в момента са пунтамара. В общи линии това е, което исках да ви кажа. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер. Надявам се, живи и здрави до утре. Чао, чао. Лека. Чао.